пуснах клипа, бате! Ще оплаша хората, бате, в началото, бате. И задавих се от толкова викане, бате, заболема гърлото. Добре, че... Майка ти шиба на епизоди в клипа. Добре, че е тако. Не съм срещу Тимото, що щеш да ме размаже. Айде, Нашия мит кой е? Фис. Инфернал, насо се як, бате. майка ти е найс, бате. Само да кажа, бате, е това момче тук, бате, тъпата ни Кейтлин, бате, ни е фенче, бате. Бате, Кейтлин, ако гледаш, бате, макар че ти казах тъпа, това е за клипа. Да си знаеш. Значи, брат, Кейтлин са по... Що лата капа, бате, всичките играят като тебе с тъпия флаш и такова, с тъпия Hell и Ignite. Кой го играе с Hell и Ignite, бе, мадафак? Бет, май. Ей, ще паузирам клипа, бате, ще те направя на 5 стинки. Какво ядеш? Чай да паузирам клипа. Пусна. Джангъл, Тимо. Ма те няма тази деце, бе. Тимо. Тимото е джангъл. Да, ма, рейнджа, както съм рейндж. Бате, няма тази деце, бате! Бате, аз съм луд, бате. Да, да ти гледам сието. Мисля, че ще играя срещу или Зеда, или Мастерито. Не знам, те са някакви некадърници, бате. Срещу мастера, рейнджа. И аз така мисля. Може го сцепа. Направя там стотина стака и ще му смажа глад. Гад, як е скин. Бате, нашва ми е яка брадвата, бате. И самия не... Маче. Кейтлина, къде е по динамит? Аз ще хера. Абе ние джунгъл нямаме ли? Имаме. Как казваше това? Ради ли беше? Какъв беше? Ради. ОК на колко години си? 16. Аз на 12. Коста бронзар. Майка ти е бронза. Абе, не на тебе говоря да тахарам. Ма нищо. И майка ти е бронза. Какво правя? Ти ли хилнава нещастник? Не, брат, виза, спасив виза, да ти е пък така. Аз съм 10 лева. Правя след... Абе, брат, ти му гана шипа да... Брат, вече да се нервирам от първата игра. Какво, Морганата те разбива ли? Морганата те прави на мамка ли? Аз или съм начи срещу катата или мастера? Мастера ще. Само да не е Тимо, бате, защото направо гаса играта. Ти играеш Насос, аз го имам. И какво като имаш? Той е много готин. Беге, аз не знае. Много е готин в свирка. На коя свирка? Майка ти в свирката ли? Значи, брат, тя учва всеки един път, бе. Ма и тебе ли те фокусира или фис? Фис. Значи не се оплаквай. Значи, пропуска. та като дидака, бате. Не пропуска такова. Кю. Аз съм... На топа няма никой, бе. Ами аз си стаквам, бате, колко си искам. Ягати яд. Може да помага на тя. Колко близо беше. Да помага на джунгъла, бате, докато аз съм втори левел. Ти нормален ли си? Няма топ. Това е яко. Не. Аз съм да... Ягати як е глас има Насос, бате, с тоски. Мале, брат, какво го направих? Не, бе, изпуснах си фарма. Бах ти шиба не взе. Аз ти сюда. Мастери. Мастер, обичаш ето. Хапнеш малко демичи.
Мастер хапни едно евро. Не, Браво. браво е! Умри, бе! Ди! Да тя майката тук, бе. Зет мадафака ли? С този скин ми е малко трудно да фарма обаче. Не бега аз повече, аз не мога да игра с скинове, много ми е тъп тук. Не мога да фарма, не ми е удобно. Им 20 стака, бата, това е сравним позорно, сега трябваше да имам поне 50. Дева, не мога да пишем Моргана. Шилите ме. Аз идвам! Аре, бе, да души да идвам. Яко ли? Какво ми купи от магазина? Ще видиш как ще пи. Право стънаме, право стънаме, право стънаме. Ще видя клипа в YouTube. Добре бе, няма лошо. И бата, мастери, искам да ти пръсна тиквата, ма скочи ми да, скочи ми само ще ти чупува. Нищо не ми скача, аз си направя стъпка. Аз ще ти скачам на тебе. Мале, какво ма направи той? Добре, стиге. Той почва ти бати. Майко, колко му набих, без да му удара кюто. Аз си ми е гати лайф стил ягда. Айде, бе, ти да има един артист. Майка да бъде. Аре, не порт тук, аз не. Няма баба. Не рекали са, бе. Поискай помощ от джунгъл там, а пазва лейна. Аз игра срещу атак демидж герой, иначе ще се правя армор. И после си взема Magic Resist. Не, смисъл, после си взема Trinity Force, защото ми трябва Trinity и после си правя Magic. Аз съм ги. Ще чакам 20 стотинки и си купа малко армор. Между другото SS има, но не мога да го кажа, защото сега гледам. Какво? SS! Ghost и Battle Ignite на топ. Да, точно ти да се удари. Мазе! Мазе книгата! Защо Катерина не е... Катата бие ли Кейт? си джунгъл? Катата ни бие ли Кейт? Тоест, катата им бие ли Кейтлин? Значи ти му най-вероятно... Не бе, ти му сигурно просто не мога да ганкне още хубаво. Или фарми да я го. Сигурно, Трябва да фарм. сигурно си чака гъбите, бата, да ги сере насекъде като майка си. Може би. А, да, но, ама може би. Дени, гледай ми стаковете! Бързо! Ой, Виж ми стаковете! чай. Ей, бас стаковете, 69 стака, брат. Басте. Зеда, да не да те лутне, че пищиш като задник. Моля, брат, ако го знаеш, какво имаш да кажеш? Аз не мам мръдно. Ела се бием. Брат, а това Моргана ти ще си хаби маната, бе. Аре, мастер, ела се бием. Ела всички. Ма той е глупав бата, вместо да ми доджне, ето той седи и се набива в него. Мисля, той може да си пусне кюто и да ми го доджне. Ма идиот. Мале, брат, как мразя Моргана. Мале, брат, как обичам Насос. Да, Моргана е също покупка. Само ти дитко всички са. Само, че Дитко е букук за всички съпърци.
Не, имам предвид. Нали, реакция играе съпорта. Да бе, знам какво имаш предвид. Буку. Набих му сумата и демидж. С 90 стака, човек. Едно кимо набих 200 и нещо. Да, ме се прави и как ще се бъде. Как спитна! Не гада по Йордана. Ти какво си мислиш, бе? Какво си мислиш, че му ме биеш мене ли, бе? Да, помни. Бах ти за какво? Не приуткавям ти работи. Сега се правя 40% кулдаун, бате, и ги размазвам. Не, дъска, ще ти набе майка. Ей, Кейтлин. Хайде, отнакъм. Мри бе, мършо, мри. Ще плащаш, ма нема да ти. И аз и хелнах и съпорта и ми баха майката. Аз ти. Лъка. Кой е лъкнал? СС. Той взе и катка. Кулата ги няма. Такова мастера го. Аз покупиш. Гледай го ти, гледай къде ти му. Бах ти скапаната. Аз не виждам къде хора, бе! Къде е тимото част? Не го гледам. Умирам. Ето тук е некъде, смисъл... Да бе, на бота е долу ясно. Смисъл бот джангъла, може би взима синия. Езе отбува. Да го взима само да не ме кемпи мене, че ще му мамката мръсна. Брат, ревели си. Тоест пусна си госта, бате да ми избега. Прибиха го на кула. Аз мога прибия мастера на кула. Брат, ти се смей, ма се да знаеш колко е, 4-0. И аз ще се смея в този артера, кога загубя. Аз съм 3-0. И взе да бата, ако е толкова добър да дойда да му вкара малко 150 стака, така лекичко за главата. 150 стака за 10 минути. Ма не, аз не се базикам. Аз мога да дойда да му вкарам 150 стака. Брат, свали го той една... То предава някъде чисто. Май, че се ръка. Той да се... май се на Дрейка, ще ги прибия всички. Чакай. Приятелю! Ела тука, мама френдо. Да, но той е лапна, брат. Ще ти дойда пипаш и Майко! Дай ми! Късвам! Моля се! Еле, гад тимото. Брат, аз го сторнах, но той ти лепна кютове, бе. Те ми теглиха колко улта. Дейво. Ти ли ще ми да... сега ще ти плата. Сега ще ти плата, аз ще те опра. Амумо, къде ходиш на майка ти? Аз съм умото, ще го репортна. Гледай го, ще си пусна и омуса да ми щупи кулата. Амумо! Амумо, парцата по... Fuck you! Брат, катата я нема. Да ти е ба майката, да! Неандерталец смотан, бате. Репорт джунгъл. Брат, идвам на топа. Стой на това, идвам. Ти е ба Брат, майка. изкемпват това. Ебал си майката. Бегай! Мога ли аз тук? Да, аз дойдох и сбухам. Аз не съм те викал. Еба едно един кил да си къснем от топа. Гей, бота пада, мида пада, уя пада до дела.
Катарина колко апа? Айде, 116 апа, бе. Напили Морганата още. Напили всички. Всички. Физа ли ни фиди? Не, физа е само 0,4. Ич ли ти? Ма ич? Поправи. Ще ви изкериш, Мършо! Аз ли? Не мога да изкериш, братче, ако не ми изкериш тая клопаната еба, майката. Не бе, споко ще кера. Не знам да оставя ли кейки, да боя една бота, да си герич. Как са 207 минути, 207 стака за 14 минути? Еми, ланс. Плюс Red Buff. Забравих да кажа SS, да. Мале, не се биете. Мале, казах ви да не се биете. Сега щупа топа, ще слезна долу. Ела долу да ни помогнеш, бе. Идвам. Амумо ти си взе кафе. Добре. И ти му си взе Амумо. Дама. Защото, брат, Амумо е 3-4. Добре, аз съм едно 2, си ебава майката. Фритера направо да прави на кайма. Си е лош. Абе ти си най-добре от нас, бе, бас майката и брови. Само... Брат, те сега пуча на кемпа. Как да стъмна постоянно? Паси стъновете, брат, не мога да излезна. Не, физа си изхази. Ой! Помощ на Кетлина, Кетлин, моля бади, няу! Имото си изхаби флаша. Да ти еба майка пък тъпа, бе. Какъв е този мастер, бе? Ими мастер на 2 кюта такъв. Късно, звучи може да изкараш цяла игра само с ти. Аз ли? Би трябвало да мога. Гледай са кулата. Гледаш ли? Я ще ги взема, гледай се. Да, бе, не ми дай гол. Откъде има двата блъфа? Това скъпа. Не можа да ме бият в една лота. Значи, брат, аз отивам на блъфа. Значи аз се рекавам, не ми пука. Трябва ми още 100 голта си. И си почвам тринитито. Насус да му направи един Infinity Age, сега да го правят малко демидж. Може да му направиш хидра, бе. Мога. И с крит бат. И направо ги размазвам. Така са тя 240 стака. SS. Не, майка ти дева! Не. Той тебе ще бие, той бие лицето. Какво викаш, това му е грешката? Той биеше ти. И му ебах майката. Отивам на мид, бат. Отивам на мид и ще ги размажа. Мидлейнера ще го кемпат като кучка. Мидлейнера ни е 1.5. И не знам защо. И не знам защо е на мид с Кейтлин. Майка ти шибана! Ще лутне бата да ми избега. Гледам му. Не гледам. Вас. Брат, ти си омото. Айде ми дават. Какво искаш? Аз ударих ужда миньона с кюто да се лайф стилна и той ми такова, ме блайнд. Как спи това? Не, той ме блайнд вас, не мога да направя нищо. Значи това можеше лутне физа, ама не му само краде. Брат, съжалявам,
Да. Нали знаеш, джунглите са най-големите федерасни тук. И като Влади играе джунглски казик, направо ми се ще го забия. Тема тук. Аз ли? Аз като съм с казик се ги пръскам. Не можеш да не изкериш ли? Не мога. Да се направя хубаво танки и ще си помисля. Мисля, аз след 3... След това, след тренингето си почвам това, Я ми слоуни мастера бързо. Аре, телепортни се на мастера, знам, че се пуска. Така бе. Да ти се разгроба, бе. Брат, ката. Тук ти е крана, Тимо. Да, бой Тимо. Оп, не давай си. Аре. Да му стане гадно. Аз не съм си кемпил килто, иначе съм ги взел. Абе, какво ми става с мишката? На кого ще убием, момче? Еми, тука... Баш не си прав, макар че... На кого го уби? Брат, ти си гей за това. И тия си верват, бати, че ще му убият гей. Брат, те ще изкачат и 5000 хора. Брат, аз ще да ти да вервам тук, че се е бал на. Така. Дай ми крит. Така. Дай ми крит. Виж как знаеш на кое да закачиш килто, да не ме блайнеш, да не мога те такова, майка ти ще... И става ли това? Да бе, искам да стакна. Какво е? Как е? Много се ядоса. Мамка му стара! Брат, Мургански. Сега отивам на мид. Оле. Аз ще няма избор. Почвам Magic Resist. Майка ти тъпо. Блигаш. Нема, блигаш! Бау, то се опита таутплей, не можеш. Можеш, но уй. Ако ми вземе едно ти му пръстни, ти знаеш какво е това? Гъба ли бе? Валя, брат, слава получение, само бих тази гъба и да чуя. Трябва още 300 парички за един бъфър спор. И това става ката, нокаутирах само на етата. А нямам никакво АП. Ти си гейм. Айде, 318. Как да разум? Машина за годно. Зайда. Мастер е толкова А момото ни е толкова тъп. Бегай, ти е майстор. Какво стана, бе? Как умре кейтлинката? Еми, оня се познава сянката и ето. Що се мене, бе? Защото си най-изи. Еми, съжалявам. Той какво си мисли, бати, че ще ме бият мене? Къде съм, танк ли? Еми, брат, те напада и се тук ми. Ще еба, майка. Глед, и мене само. Шиван Тимовата нещастна. Брата му се направо размазаха. Айде.
Айде. Айде. Брат, дева теака мама. Физано финиши гони. Кажи ми. Зедва. Га, толкова гъви, бе. Значи, брат, той се покрил тавара да гледа. Аз си мисли, че си купил армон. Не, имам Red Buff. Бат Кейтлин. Кейтлин, дай гай! Да, нема съби. Аз ще се бия и с стримата ще се бия. Как да ми виждаш? Виждам, ама аз ще ги танквам, имам и лута, ще се бия и стримата. Писта, слушайте. Аз съм Спиндърман. Телефорта на мен, не. Значи, брат, който ще става ми. Аре, Го бате, гледай всичките по мен. Гледай. Аха, да ти му не съде те взима да го майка. Що наката и се такова да се плака? Гати убийството. Майко! Аз съм 5-5-2. Кой имаме две, те си имат само едно. Отивам на топа, защото гледай какво става. Стако. Ти му каза, беше засилил да ми удари. Май можеш да стигнеш до 500. До 500? Мога и до повече. В принцип аз мога да ги направя едно в 5 и 5 има. Брат, на Кейтлина ще изпочи сега 3 в 1 и ще направя сега. Толкова ма нафидиха, че мога да ги набия едно в 5. Брат, какво прави то, бе? Защо ходите сами? Брат, това ми да моля, че направя. Сайдвам. Топа пада. Виж ми стакват. 405. Що не? И виж коя минус съм. Брат, Да идвам ли? Да, смисъл това е джунгъла, не. Ми дай да дойде. Мамка ти ще... Да, той ще хвърли 5 бакса. Абе, маш от кулата, бе! Флашна. Това ката. Чай, той не успя да лута ли? Той да ме лутне, не му ми направи нищо. Паси, ма. Брат, нещо да хвърлиш това, а това нещо от педал. Един кил не мога си късна от тебе, бе. Предал смътър. Мраза го това кино, бе. Мраза го това, бе. Ма той... Сети ли се, че Зет ми подари направо Red Buff? Да отида ли да ви щупа бота? Ма вие без мене набида ще ви пръснат кофта. Какво прави Кейтлин? Значи, брат, нея мута! Давате! Да ти шибам тъпия блайнд, аз не мога да направя нищо срещу тимото, бе. Мога ако ми е едно в едно. Гад, стъмовете ми набиха. It's nice. It's very nice. О, Magic Resist. Къде е Magic Resist? Не същия няма. Ма ти вече имаш Magic Resist. Още.
Lifesteal и Magic Resist ще се занимаваш ли? Колко процента Lifesteal? 30. Без никакви айтем. Айде, слейнаха трейка. Те пушкат на друга, бе. Да пушкат. Аз стигам да убия мастера на топа и самаха. Аз съм имал флаш, аз съм тъпак. Нищо, запазих си флаша. Дали не е рипна. Не. Кейтлина няма демидж. What the fuck is this bullshit? Виж. Не, виж. На Кейтлин айтъм. Чука. Бах ти много. Да. Спушката пъди. Стоне. Абе, амуго, путай го твоите. Де го? Ела си вземи квадрата. Значи, брат, това е невъзможен. Гей. Да дойде си вземе квадрата. Брат, Кейтлин е 1-12. Аз не трябва да се това. Ти си 16-3, брат. Ти си. Професионалист. Така да го кажем. Усещам кемп. Професионален чекичи. Гати мувен спидем. Това ти е от Devil's Plate, мисля, че. Devil's Plate и твоята бутушки, тия буцо сухи. Аз идвам. Колко па да ми дойде? Да, бате, гати безсмъртната кула. Аз не се ли лутнах, бе? Не, Моргана го струши, глед. Аз съм мъртъв. Брат, аз дойдох при теб. Ще си взема айтъм, дето да такова. Да не ме стънва. В смисъл да и махна стън. Аз отивам на топа, защото виж. Имам фри стако. И те всичките бият по мене, брат. Те знаят паднали, аз падат и ви. Не, затова ще си взема и лайфстил, сега да я гадно. Брат, аз идвам с тебе да находим с теб. Не, хое, пази мид, че ти имаш... Ти си втория с най-добър демидж. Сега... Къде е пица? Физ е умрел. Не знам защо. Няма още сигурно АП да е узъм. Значи, брата, му трябва да си прави АП и АП. Ти айтъм тормел, той няма хел, за да се крие този армия. Отивам на мида. Имам 201 армор, брат. Брато! Аз съм някаква негътана машина. Да, мастера се направи фин кейчки. Мастера ми е на едно кил. Тимото флашна за пореден път. Аре, са в гръб, бат. Къде ще бегаш? Айде, запаски му. Аре, бе, къде ти е? Къде ще ми бегате? Ще ви смажа всички. О, кой си е взел дабъл бъв? Ти си се купили, имаш такова, бе, слово. Да, ръкавица, няма ли някакъв кулдаун на слова? Не. Сам като плесна килто и ги слово. Бах, толкова гъби.
Не. Маля, брат, бегай. Уби го. Давай. Дабъл кил. Брат, ти си бат в копенето. Значи, брат, ако направиш 5 таки, аз... What the... Мразът, репорт. Ей, брат, ти ма се искате, мозък. Брат, ти си най-смърдливото копеле на света с това. Не, просто съм много добър. Добър си, бием по очки, бе, затова биеш тук. Насо смъртно. Той е смърт. Човек е раз. Дева, са хериш с стил до тебе тук, камайна. Твоите гъби, твоята мамка и твоите семейство. Твоята мамка иска мазда. Ай, 26 лева. Чакай са, аз пентакила си го направих. И го снимах. Това беше важно. Беше важното да не пъти на тези майките. И сега пак ще ги направя на пента. Да, ама не си сигурен. Колко време смазах 10 години? Кюто ми бие 1200 моето момче. Кют. So easy. Пак ли ще направиш петта, бе? Не знам. Пак ли ще? Брат? Не. Репорт. Не. Знам, че не кериш играта, кериш няма. Дева майка. Тим за втора пент. Ти можеш да си изтанкваш, когато това няма къде. Верно ли? Значи искам всички твои фенове, вярват ти с тях, би те разгледа и да ми копират билда. Да. О, пак ли? Но не можеш да копираш скил. Направи още един пен такива, бе. Какво ти? Ще два май. Не ми пречи, те не ми идват. Чай да си взема един бубъв, че ми трябва. Мана. Тебе ти трябва, бубъв. Дай ми бубъв, кучко! Отивам за втора пента, за трета. Но, не ми чупете ми, защото ще ви... Дейба, майка ти, дейба. Аз те хелна, обратно. Хелнахте на леко ми еба майката дали. Only нас отпреки. Така! Брат, искаш една фия става, който от хейтен. Какъв е този атак спид от чиваняка, бе? Еми, виж, той има атак спид айтъм.
бати кейк. Иди, бате, 18 секунди се респаунвам и ги азмазвам. Гати шиба на томна Моргана си. Ба, дай игра не е. Нема те. Брат, аз съм 6-11-9. Я махни 11. Да, ти си 29. Стойно. И как 286 фарм имаш 687, 88, 89. Аре. Трипъл ли? Трипъл кил. Са Влади бия с кеф. Аз съм 6, 11, 12. 20 Мия муму, той е педал. 100 да не ти късна джопа, като е ми. 12 години. Бит кулата. Айде, Аре, братле, не мога на удара. Брат, ходи с приключил шибане уби. Аз брат, почвам да си правя на тачи. Я някой да рекалне да... То няма за какво. И аз ще рекалне. Че мен ще ме спукат най-добре. Да, мен ще ме спукат най-добре. Не мога да игра сам, братле. Добре бе, аре бе, 75, репи 75, дай ми 75. Не. Бате, разчиствам по мен. Да, ама трябва да се защитава само. Не, такова девкай просто. Да. Абе, трябва ми хел. Брат, един час и ще ги държим. Не, сега ще ги гърля. Аз ще имам... Амумо... Бати, лична му са на Амумо Кют. What the fuck? Пазете базата 10 секунди. И ги избивам сега всичките. С 2 кюта, ба! 2 кюта! 2 кюта. Да, звоня, хоми. Гати, майка ти шиба на бата, те набият всички мене. What the... Брат, хатата как? Ти не я любил? Бати ретардите, бе. Аре, стига, бе, пак ли ще падам заради тапаци, бе? Бате, 2 пенти, бе. Бах ти смешниците, бе. Едно в 5 пента да правя, бате, тия нашите са някакви тапанари, ей ще ги смажа. Брат, не. Съжалявам. Сега ако ми напише, ти си ги репорт на всички. Кой написа и... Ник!